Здравейте! Знаете ли, че курсовете са за това слага край на задължителния едногодишен абонамент за своите публични учители? Ще може да определи периода на своето публични. Минималният срок за членуване в клуба е 3 месеца, а максималният 12. Месечната такса по никакъв начин не се повлиява от срока на членство. Заявете карта си още сега. Чакайте курс фитнес е спа.